Люксембург е малка, но влиятелна страна, известна с историческите си замъци и впечатляващата природа. Веднага след като се настанихме в хотела в Люксембург, излязохме да се разходим. Първата спирка беше Музеят на съвременното изкуство на Люксембург. Цената на билета за възрастни е 10 евро, а за студенти е безплатен. Признавам, че всичко в него ми се стори много хаотично, но какво ли пък разбирам аз. От следващите кадри вие можете да добиете по-ясна представа. Тук можете да видите музея Драй Мехелен, който е с вход свободен. Той се намира в квартал Кирхберг. Това е Форт Тюнген, историческо укрепление в град Люксембург. А това място, чието име не мога да произнеса, е наричано още и най-красивият балкон на Европа. Той минава по продължението на долината на река Аузет. Грунт е квартал под центъра на Люксембург на брега на река Аузет. Районът е много живописен. Националният природонаучен музей се намира в Грунт. Той показва по прост и разбираем начин естествената история. По принцип съм фенка на природонаучни музеи, но този не ме впечатли особено, а и беше много малък. Входът е 5 евро. И след дълга целодневна разходка, най-накрая се стъмни и посетихме един от коледните базари, където заваля прекрасен сняг, който разбира се не остана. В отделно видео вече ви разказах подробно за нашата разходка от Люксембург до замъка Вианден. Затова директно прескачам и ви оставям линк за видеото и продължавам с разходката ни от Вианден до градчето Етелбрук в същия ден. В това видео не съм ви споменавала, но целият обществен транспорт в държавата Люксембург е безплатен, така че стигаме където си пожелаем без да плащаме. Градчето е малко и симпатично и беше доста добро допълнение към замъка Вианден и завърших на втория ни ден. Тук можете да видите как се топлим на тези мъдро посадени решения в центъра на града. Днес ви взимам с нас на хотелска закуска с стройна доза кафе, а за някой сок. Здравей! Денят беше изключително студен и се качихме на трамвая до центъра, където имахме организиран тур. На видно място в центъра на града е Великият херцогски дворец. Неговите балкони и малки кули се използват и днес като градска резиденция на кралското семейство. Църквата Свети Михаил е римокатолическа църква. Тя е най-старият съществуващ религиозен обект в града. Обединява романски и барокови архитектурни стилове. След като турът приключи, бяхме изключително измръзнали и гайдът ни препоръча едно традиционно място за вечеря и набързо се отправихме натам. Мисля, че за около 30 евро на човек можете да се наядете в ресторант в Люксембург. Разбира се, не е никак евтино, но пък еднократно си заслужава. И докато чакаме вечерята си, за да се сгреем, Дани си поръча горещ шоколад, а аз, разбира се, греяно вино.
И ето, че хапането ни пристигна. Аз си поръчах наденички с зеленчуци и картофено пюре, а Дани си поръча някакъв стек с печени картофи и отново с зеленчуци. Беше вкусно, не успяхме да се наядем и продължихме с десерт. Или някои други и с по-основно. Направихме кратка вечерна разходка до Коледния базар, където аз много държах да си взема шоколадово коминче, а Дани сега ще видите. Доволна съм, вкусно е и струва 4 евро. А господинът заложи на сигурно, за да е убеден, че ще си легне щастлив. Последвайте ме, за да не изпуснете втория епизод.